Тази сутрин продължава. Затворници употребяват наркотици, пият алкохол и празнуват в килиите си. Снимат това с мобилен телефон, на какъвто също нямат право, и без притеснение се хвалят в социалните мрежи. Къде се случва това и има ли разлика между живота им зад решетките и навън? Как реагират властите на това и кой вкарва забранените вещи? Всичко това в репортажа на Гергана Костова. Сега. Зад решетките на затвора в Пазарджик присъдите си излежават 400 човека. Осъдени убийци, крадци, измамници, изнасилвачи. Хора, попаднали там заради участието си в организирани престъпни групи, които не би трябвало да имат връзка с външния свят, за да не продължат да вършат престъпления и от затвора. По принцип тук в затвора сме си супер ние. По принцип, Този човек се казва Петър Стоянов. С 6 присъди за общо 7 години затвор. Притежава мобилен телефон още от самото начало на престоя си тук. И не само. На клипове във Фейсбук, с които сам се хвали, се вижда как употребява наркотик по време на купон в килията си. Айде за моят приятел, за Жоро Баровеца. За Жоро Барона специално. Фактът, че употребата на наркотици в затвора може да привлече внимание, въобще не притеснява него и компанията. Дори напротив, в публикувания клип затворниците провокират директора на Пазарджишкия затвор Веселин Коцев. Да видим Коцев, ще видим това. Затворническите купони продължиха и тази седмица с поздравителен концерт, излъчен директно от Пазарджишкия затвор. Този път лишените от свобода празнуват с алкохол. Също забранен да се внася и употребява зад решетките. Драги слушатели, ето ги босаджиите тук на Пазарджишкия затвор. Тия да пият тук началници, нема, рождени дни, прекарваме. Ракията къде е? Ракия, водки, уискита. Всичко има, всичко, уиски, ракия. Салес. Проверяваме дали хората от клиповете продължават да са в затвора. Установяваме, че и комуникацията им с външния свят е все така добра. Затворникът Петър Стоянов дори си праща мобилния телефон, за да се чуем. Ти в момента, колкото виждам, не си в затвора. В момента си в затвора, така ли? Съм в затвора, да. И си говорим по телефона. Да. Показваме клиповете на затворниците на директора Веселин Коцев. Расим. Петър Стоянов. Той може да шмърка всичко. Ами не изглежда като да шмърка брашно, да ви кажа. Ами, значи каквото изглежда е едно на ръка. Значи може и да е, може и да не е. Тоест вие не сте сигурен, че това е наркотик? Абсолютно. Защото за този същия му намерихме трева на шкафчето. Тази трева ли беше? Да. Марихуана? Да, трева. Подадахме го, аз го наказах, подадахме го на прокуратурата. Той обжалва наказанието, в съда се яви една шматка и каза, тревата е моя, и съдията му отмени наказанието. Съкиленикът на Стоянов също е известен на управата на затвора. Холандец. Ангел. Познавате го? За 2 години съм го наказал 29 пъти. За телефони ли? За всичко. За каквото си решите. Празнува, пък и качва във Фейсбук, за да видят всички какво се случва. Хванали сме му сигурно 10 на телефона. Но ето, че той пак има, поне от 11 Да, марта. с нощи в същата килия хванахме пак. В затвора има стройна система за предупреждения между затворниците при изненадваща проверка от надзирателите. Лишените от свобода обаче потвърждават, че и тук действа схемата надзирател взел, надзирател дал. После ти ги продават за 100 лева, отново същия телефон. Не знам, нещо повече, 200 и 500, зависи точи от екстрата. Този, по който говорим, кога си го купи? Отдавна ми е то. Стоянов твърди, че наркотиците са не по-трудни за вкарване в затвора от телефоните. Всяка телефонка да си го купиш и тук е така. Не е толкова трудно. Управата на затвора често хваща мобилните устройства. През януари 16, през февруари 13 броя. Непозволените вещи попадали тук основно чрез близките. Другия вариант бил да ги хвърлят през оградата. Освен изброените начини, не изключвам и начините чрез наши служители. Именно за това исках да ви попитам. В един от телефонните разговори този човек казва, че всъщност едни ти ги дават, други ти ги взимат и
Значи, това пак казвам са безпочвени твърдения. Истината е, че има такива служители, които в определени случаи така изменят на страната и минават от другата страна. За 17 години на поста директорът е уволнил 16 души по тези причини. За последно, преди 2 години. Ние съмнения винаги може да имаме към определен служител. Но, нали, знаете, че това трябва да се докаже. Оказва се обаче, че въпреки солидните доказателства, че затворници в пазарджишкия затвор притежават мобилни телефони и на този етап те не могат да бъдат наказани. Причината е, че въпреки, че във Фейсбук има техни клипове заснети в килиите, това не е доказателство за наказание. 30% може да е истина, 30% да не е истина и още 30% да наклеветят някой нарочно. Така е, но все пак те имат телефони. Да, и това ето е аз факт. Това казвам. Няма да повтарям старата максима. Ако река има, и кораб ще влезе. Така излъчването пряко от затворите може да продължи без проблем и без последствия. За тази сутрин Гергана Костова.